Елате с мен на басейна ни в село. В момента съм с Бански и отивам към басейна. Сега ще ви го покажа. Ето това е нашия басейн. Сега ще обърна камерата, за да ви го покажа. Не е огромен, но става за плуване. Матинка. Това беше една от 6-те ни котки или 8-те котки в село. А това друга. Тук имаме доста котки. Надуваемите, които ще ползвам днес, са тази поничка с тези дръжки. Това за ядене с 4 чаши и едно за хранене с палма. Топка. Още една, но по-малка. Още един пояс, но без дръжки и по-голям. И един дюшек е там. Има и възглавничка. Това трябва да го махна преди да вляза, което ще стане сега, защото сега ще влизам. Това са таблетки, за да може да не зеленясва басейна. И трябва да ги махна. Имаме си термометър, който сега ще ви покажа. Само секунда да вляза вътре. Вътре съм. Както виждате, басейна не е много голям. Щом мога да стъпвам и не потъвам. Както и също така ми стига само до коленете. Но поне може да се къпя в него, което много ми харесва. И да. Топнах се във водата, хич не е хладна. Но просто не мога да снимам под вода, защото иначе си имам очила. Ето ги тях. Но не мога да снимам под вода, защото си изгубих калъфа за под вода. И затова сега съм на повърхността. Общо взето да, това е. Сега ще се опитам някъде да наглася телефона, така че да снимам докато съм във водата, но ако не успея, после ще се видим. Нагласих телефона, надявам се да не падне, защото не е водоустойчив и ще се развали ако падне. Така че ще ви покажа само нещо какво ще направя, едно-две неща и после най-вероятно няма да снимам, защото ще падне. Разбрахме се с бати да ме снима и след малко ще дойда. През това време ще ви покажа котенцето, защото е при мен. Аз в момента си почивам и да, сега ще обърна камерата, за да ви покажа котенцето. Вижте го, какво е сладко! Разхладих се, а сега е време за обяд в басейна. Ето го моя обяд с домашна лимонада. Включвам се в 1:11 часа, вече не на обяд, а вечерта, т.е. на другия ден вече, на сутринта, както и да е. Вече съм се наобядвала, вечеряла съм, всичко е супер. С Али сме тук, сега ще ви я покажа. Али! Да, готови сме за сън и след малко ще си лягаме. Исках днес да ви покажа какво си бях взела от магазин Пепко. Вау! Но предполагам ще ви го покажа утре в друго видео, така че приятно гледане на този влог и до следващия път. Обичам ви!